Супер вкусен здравословен сладолед за много енергия, богат на полезни мазнини и протеини, подходящ да служи като междинно хранене или закуска. Ето и как го приготвяме. Използваме 1 ген кокосово мляко, малко фъстъчено мляко, сироп бъс, бадемово брашно, подсладител допълнително по желание агаве или мед и ванилия за допълнително вкусяване. Блендираме, замразяваме и виждате какво се получи. Много близка до оригиналния сладолед консистенция, а вкусът е 1:1. Супер вкусен, полезен и зареждащ, без захар, без млечни продукти, без консерванти, подобрители, изцяло био, веган, натурален сладолед. Поръсете с натрошени ядки, добавете любими сезонни плодове и се насладете на това вкусно вълшебство. Последвайте ме за още вкусни и полезни рецепти.